Здравейте, скъпи приятели и скъпи наши последователи! Какъв автомобил имаме днеска? Mercedes ML W164. Обаче не обикновена 164. Защо? Автомобилът е тройка дизелов агрегат, 642 код на мотора, 300 серия, т.е. те се делят на две серии. 280-300, 320, 350. Това е разликата между модела, веднага ви го казвам. Софтуерно ограничено, на по-малки коне. И това дава преднина, що с мотор в повечето случаи изкарва доста по-голям пробег от другия модел, защото не е с тормозена толкова много, колкото 320-350 серия. 364 000 реални километри, студен старт, топъл старт, няма шум от вериги, автомобила се дава с гаранция. Условието за гаранцията е, че след покупката автомобила трябва да се обслужва само и единствено в наш сервис. Има си хубав набор от екстри, запазена отвънка и отвътре. Най-важно, колата е на пружин, не е на въздушно окачване. С пружинно окачване, запазен интериор и екстериор спрямо годините си на автомобила. Автомобила може да се изкупи в 4 варианта. Вариант 1 да се плати в брой 13 999. Съответно, всяка една цена подлежи на коментар. Вариант 2 с 30% първоначална вноска, собствен лизинг, без посредници. Вариант 3 с потребителски кредит от банка. Защо имаме два варианта? Някои си го искат чрез банка, други имат лошо цекаре, предпочитат на лизинг. Вариант 4 да се замени с вашия стар автомобил. Дали по-скъп от нашия, дали по-евтин от нашия, това е без проблем. Допълнително се оговаряме на място. Най-важното за автомобила, където е, че ви го подчертавам, автомобила е с оригинален заводски теглич. Това дава допълнителен плюс към скоростната кутия на автомобила. Тия, където са с заводския теглич, скоростните кутии разпознават закаченото ремарке отзаде и кутията влиза в друг режим за превключване. Имаме тук удачен двигател, здрава скоростна кутия, раздатките са здрави, диференциалите са здрави, всичко перфектно. Идвате, тествате, карате и сами се уверяват. Пък за ваша преднина, тъй като много от хората ги е страх от веригите, автомобила може, пак ви казвам, и на студено, и на топло. Няма шум на вериги, всичко си е изградено. И оттам насетне, след покупката на автомобила, винаги сме отсреща за съдействие. Така че останете на линия, са видими с други автомобили и, между другото, това са автомобили, те сме ги вмъкнали извънредно. Вкарваме ги по поръчка, както автомобили, така и каравани. Идвате, избираме, оглеждаме и го докарваме. Съответно, цялата работа ние си взимаме комисионно, но поне знаем какво ще ви докараме. По-преждевременно може да си изберете и от наличната, ваша преценка. Бъдете живи и здрави и останете на линия.